Да ви приветствам с добре дошли на откриването на изложбата на един голям български скулптор Атанас Качемаков, чието име не е неизвестно, но което би трябвало от време на време да повтаряме, да се сещаме по-често за него. Това е и една от идеите да представим тази изложба в зала Средец на Министерството на културата, и аз ще започна с благодарност към екипа на галерия Средец, към Министерството на културата, за това, че приютяват малката, съдържаща 30 молибни рисунки на Качемаков в колекция на Национален дарителски фонд в 13 века България. Бих искала да започна с няколко думи, които са написани от самия Качемаков. Извън тези, които сме представили под всяка рисунка, към едно издание от далечната 1965 година, което представя творчеството на Атанас Качемаков, Качемаков от Лясковец до Ла Куинта, скулптура, живопис, рисунки. В това издание Атанас Качемаков е оставил няколко въвеждащи думи. Искам да ви прочета само две изречения, защото те са показателни за него не само като творец, но и като човек, чийто житейски път е наситен с много превратности, с много богати на емоции и моменти, и едновременно с това богати на дарителски жестове, епизоди. Вярвам, че изкуството се ражда в сърцето на човека и намира своята реалност в сърцата на другите. Материята, от която е сътворена една творба, може да стане собственост на музей или колекционери. Нейната същност, която е извън времето и в някаква степен е съвършена, принадлежи на всички. Тръгвайки от тези слова на Качемаков, ние решихме, че неговото творчество, което една част от него е познато в България, една част не съвсем, бихме искали отново и отново да представим на българската публика. Атанас Качемаков, макар и да развива своето творчество, своята творческа кариера, много бурна, далеч зад океана, в далечния Лос-Анджелес, в Палм Спрингс, но той не забравя за родните си корени. И така през 1935 година, 1934 година, се ражда една много интересна книга, която е посветена на децата. Това е романът Добри, който разказва за едно малко момче в едно далечно българско сърце, което желая и мечтае да стане скулптор. Всъщност това е историята на самия Атанас Качемаков, разказана от една много талантлива писателка и журналистка Моника Шаман. Не случайно, следващата година, през 1935 година, романът Добри не само че става бестселър, но и получава престижната американска награда на името на Джон Нюбери за за детско и юношеска литература. Този роман претърпява няколко издания в Съединените американски щати. За съжаление, и до ден днешен ние в България не сме успели да го преведем. И той за нас и остава непознат. Струва ми се, че това е пропуск, на който трябва да се замислим, и може би тук е и ролята на Национален дарителски фонд 13 века България, който има като своя цел и задача не само да подпомага дарителството, но и да подпомага опазването на нашето културно наследство. Има и още нещо, което като че ли може да се даде кореспондира с дейността на фонда в житейския път на Атанас Качемаков.
Една част от творчеството си той през 70-те години, когато прави изложба в Националната галерия тук в София, дарява на България. Всъщност тази колекция, която виждате по стените и която до голяма степен иллюстрира романа Добри, е част от това художествено наследство, което той ни завещава. Друга част от неговите притежания в Америка той завещава на два университета. И днес университетът на Сиера в Лос-Анджелис дава награда, специализация на свои студенти в департамента по изкуство и дизайн на името на Атанас и Саша Качеманки. Съвсем наскоро Национален дарителски фонд на Университета България обяви национална награда с името 13 века България за млади таланти. Хора, които имат възможност благодарение на тази награда да специализират в чужбина и надявам се след това да развиват своя талант успешно в България. Ето защо името на Качемаков ми е толкова близко и едновременно с това и творчеството, но и неговите идеи са толкова близки на нас. Надявам се, че всичко това, което виждате тук, неговите идеи, неговото творчество да стане близко и на вас. И дай Боже, някои от младите таланти, които виждам тук пред себе си, един ден да кандидатстват в фонд 13 века България, да имат възможност да специализират, някъде из Европа, но да се върнат отново в България и да се развиват тук сред нас. Още веднъж благодаря на Министерството на културата, на Галерия Средец и всички вас, че сме тук заедно, защото Атанас Качемаков наистина заслужава да се спомним за него. Благодаря ви още веднъж и приятна вечер!